Здравейте хора, аз съм Ферман БГ и ще играем Майнкрафт 1.0.1.1. Но то няма нищо, има само някакво подобно на столчели там, като убиете те, които някакви облачите ви ударате, летите. Там има при дракон за елитрата, като търсите. То вече е много готино, но аз още не съм получил какво става. Добре, място не ми глежда тъпо. Подобим овците и после ще спрем дърво и там майче видях колко далеко е. Но това камък. Що нам... Да, това е много трудно. Хочу да ви кажа, да сега свалите на телефона, ако искате по-хубаво на компютър, защото там ви е по-лесно, може ще ударите на газ. Тук е много трудно. Не знам дали това е ново или пък просто фантазия. Вярно бе, то така може, ако хвърлим хора, едно яйце да ми хвърли 4 кукушкички, верно. А там има тик. Тук всичко на тъпи да ми го давате, бе. Спрете. Сега остава джунга да ми дадете и най-странно тук стане тук. Има прасета там. Има прасвинц. Хора, мисля, това не е бък от играта. Това е нова версия, нали? Аз ви го казах в началото на епизода. Много лагва. Поне не ми забива. Щях да спукам отгъд. Сега си взима дървото. Кастам. Чупим дървото бавно, спокойно. Сега не интересуват зомбите, защото още не е вечер. А не от съвсем нощ. Как ми пусна 2 вълна, като я убих с ръка? То ще направим семета. Дърво да си имаме тук пръчки. Ще направим една брадичка. Коля го, после брадичка. Да може да съберем още дърво. Така. И така. Колко бавно ставах. По-добре да съм с златната. Златната много бързо се хаби хора, но отколкото дървената, ама дървената как чупи приспами се. Това не е лошо развиване, като за начало всичко ми го даваха, което искам. Да го брам това дърво и спираме. Така. Имаме 18. Ще видим колко може да ми се върви. Ще направим кирка. Така. Ще ми красник маста и отиваме на друго място, може да кажем. Първо да кажем към прасетата. Аз не знам къде сте. Прасета са едни такива трути. Сега ще е готино, ако ми даде... Хора, това не мисля, че е бък. Това от новите актуализации на Майнкрафт. По него може... Това го има и на компютър. Първо има една кокошка. То не ви покажа, че е точно една.
То, ако сте май, не знам, на креатив, оно ви показва не една кокошка, а пише там май, не знам, май по 2 или по 3. То е готино, ако ви е по 7. И ние ще заселим ето тук на блатото. Искам съм на блатото, защото има слаймове. Няма и черна вода. Така. Да не помня какво ще има. Искам да намеря къща на вещица, може би. Но какво ще има вътре в нея? Ама ако има вещица... Просто ви казвам хора на луга. Тънче би там някъдето тук се спа. Там има пигита. Да, то се получава като... Крави, ето супер. Кравите прасета хранят едновременно. Те се едно ще кажат, че са легендарки. То подобно на легендарки, то са легендари. Ти ли беше тази крава, която убих? Добре, по-скоро тази крава ще убия. Вот. Добре, къде е другата крава? Така. Къде си Милшо? Съзнам дали ще е хора по 2? По 1. Какво да ви кажа? По 1, по 2, но също няма смисъл. Не, но защото може пълно на да не храни повече, а другото по-малко. Маля, не знам защо, но на мен много гадно ми лагва така. Не лагва, просто много... Или силно натискам бутоните, или просто... Уху! Хареса ли те дука? Вече аз се присъединих към дупката. Сега ще откажа дупката, защото не се това... Какво да кажа, първоначално има малко хвиличка. Що не... Ето на тук долчех само се взема камък от... Да кажем така наречената муминичка мина. То много лошо ми върви с... Малко фапаса трябва поне да ми върви над 50. Сега ми е по-малко. Сега не ми лъжи, защото има 56, 54, сега вече много ще ми. Сега много ще ми. Как гледам тая ФПС, майко. Направо ви казвам хора, ама какво? Мъкни вам. Тъпа крава. Така. Почна гръб и тръгваме. Ама не трябваше да го обръщам. Да хора се изключих. Май автоджумпа не знам. Нали си го бях изключил, бе? Вижда, че пак съм се го включил. Така, стига 40 минути. Не гледаш като къщичка, го лоша му. Прямо да кажем тук и тук. Тук. И тук. Значи, ето тук ще ни е къщичката, хора, ето тук. Ама ако пише, го направих там си направя нещо подобно на рибарско. Там се лови рибичка. И сега им фъпа хубави. Сега вървих много хубаво играта.
Защо не? Не вече кабания. Те се да се ги сложа. Така, може би. Хора, виж как налага. 11 фпс, представете ли си? Искам да се увеличат. Мен беше бил на 1 фпс. Майко. Не повярвате. Много фпс, бе. Така. 2 честа. Тук. Тлинко. Кошката вече издава звук как ходи. Някой смешка. Мали са, ако не ми пуснеш кожа, мали. Казвам ти шата пребия. Šta bez kirkta? Окей, една кожа ми пусна поне. Ама той тук има. Да го обиждам. Не да го обидим, а да го убием. Така да ме пуснат. Там само се спамват крави. Стреляй крави. Кой ще е? Хора, извинявайте се за това, което се случи преди малко. Звъннаха ми. Ме звънна. Бе, защото той храби 2 камъка и без той е силен. Колко кирката? Не колко кирката, колко... Не знам, просто ме интересува. Правим се, това искам да става. Вау, колко желязо всичко. Вау. Добре, си направих, че не ми се отиваше, не ми се още. Штуко малко, бе. Ето още. Юпи, скакачи. Ами хора, това беше епизод. Надявам се да ви хареса. Абонирайте се, лайквайте се. Това е първи епизод. Аз ви казвам чао.